времето ще разберете, че много хора не се държат на думата. Но трябва да успявате да ги познавате такива хора. Поне аз, като комуникирам с хората, много често успявам да ги разбера, що за човек и когато нещо ми кажат, дали наистина това, което ми казват, е истина. Лъжат, когато говорите с тях, много често така ще се правят очите. Да, това ще го правим, там ще отидем. Ако не ви гледат право в очите, има много голяма вероятност да ви лъжат, да знаете. Сещам се даже един от моят клас. Евгений Ская. Евгений Стаев Малкиматев. Какво интересно име. Май в Испания, не знам къде живее, беше се върнал тук в България. И бяхме се на едно заведение. И той ми вика така и така, искам да правим търговика на едро, така ми говори. Търговика на едро, на сервитьорката вика, поръча да му прати от най-скъпото. Някой говорили така, поръча от най-скъпото, ясно, че този човек е бенека църковна мишка. Та, ще правим с тебе търговика на едро, такива работи, и така постоянно да се върти очите. Викам, братле, кой ще да правим? Трюфели. Викам, добре, аз искам, ще успея да намеря. Трюфели, да знаете, в България, по принцип, има много трюфели, има хора, които се занимават с трюфели. Даже като напишете OX трюфели, ще ви излезнат много хора, които продават. Та успях да организирам в някаква определена дата, да ги ангажирам да ми намерят до тази определена дата. Естествено, Евгений Стаев Малкиматев изчезна. Дим да ме няма, имаше някаква песен така. Той при него забелязах това много очевадно нещо, когато говорех с него. Говориш, да, ще правим търговика. Да. Така постоянно се втеше очите наляво надясно. Ама си викам, хайде, все пак беше от моят клас. Познавали сме се. Може пък и да се лъжа. Но не се лъжих.